което имат. Следващата новина е от The Daily Mail, който, как да кажа, е един от много големите медии в Англия, в Обединеното кралство на острова, и The Daily Mail просто се чете от много хора. Аз нали, имам приятели доста в Англия и те, когато нещо те повдигнат темата за биткоин, обикновено е точно заради такива статии в, нали, тези известни тамошни медии, които те следят. Нали, заради това не случайно, нали, постоянно говорим, че ритейла, хората, ноокоинерите, които не се интересуват реално криптовалути и така нататък, ще влязат в момента, в който големите медии започнат да говорят на тема криптовалути. Това, за което, нали, в случая да Daily Mail пише, е, че The people have suffered enough, нали, хората достатъчно страдаха. Доналд Тръмп подкрепя Барни Сандърс. Барни Сандърс беше кандидат-президент за 2020 елекциите. Така. И нали, това, за което се говори, е, че искат да увеличат от $600 стимулус чека на $2000. Това го покривахме от доброто крипто. Редовните зрители знаят. Минахме през факта, че предният стимулус чек беше $1200, който в момента, фън факт, който е купил биткоин с $1200 от с стимулус чека си, днес има днес има 4000 и нещо долара. Бях, просто не мога да се точно каква беше цифрата, но 4000 и нещо долара, така че да. Както е. И сега, нали, се говори за отново изпринтиране на пари, отново за пари на хората, но въпросът е, че го намалят само на $600, плюс, нали, някакви unemployment benefits, които бяха $300 на седмица, нещо такова. И за това, което казва, че искат да направят филибъста. А филибъста означава, че общо взето някой се едно тропва с крак и казва, тая няма да я бъде и не може да се прекара била, като бил, нали, в случая означава, то не е закон, ами е, как да кажа, някакво решение, нали, от правителство и, нали, в случая сенатор, който сега е сенатор, нали, Барни Сандърс, казва, че мисли да направи филибъстър, за да форсира Сената или никакви пари няма да дава, което доста лошо звучи, в смисъл, че хората последно ще се вдигнат на протести и така нататък, ако това стане, или да увеличат сумата от $600 на $2000. Така. И такова, президент Тръмп, нали, все още президент Тръмп, не е Байден, нали, е твитнал, че той подкрепя Барни Сандърс. Това е вечерта на понеделник и нали, се говори за това, че ще се сложат в лимбо тия чекове, с други думи стоят там и няма да излязат от там, докато не се увеличи сумата, тъй като имаш право да направиш, нали, филибъста, така. И още това, с което се коментира, че всички, освен двама от демократите, са се съгласили с това предложение и 44 републиканци са също са подкрепили тази идея. Значи това го покриваме, защото, нали, това е криптоканал, говорим за криптоновини и така нататък, какво има значение. Щати, стимулус чек, $600 ще бъдат, $2000 ще бъдат. Ние сме българи, живеем в България, в Източна Европа. За нас има ли някакви пари? Бойко каза ли, че изпринтира малко левчета да ни даде на всеки примерно по 1000 лева, по 500 лева, по колкото ще, да даде нещо. Ма ни дава, нали? Да. Защо го покриваме това нещо? Защото е важно. Колкото повече пари се принтират, толкова повече от хората, които вече имат финанси, но стоят във вид на фиат, на вид на пари, долари, евро, лева, няма никакво значение, вижда тази инфлация, която идва. Не можеш да принтираш пари без да имаш инфлация. Говоря за такива суми, които се принтират тази година. И в момента отново за милиарди говорим стимулус чекс. Общо ето, как да кажа, всякакви такива новини са супер булиш на тема биткоин. Да принтират, да си дебезват валута, да пада долара къмто еврото, да пада долара къмто йена, да пада колкото иска да пада. Проблема е, че World Reserve Currency, проблема е, че интернационалният трейд е в долари, проблема е, че те тази инфлация я изкарват навънка. Вместо инфлацията да остане вътре в държавата, изкарват я навънка. Но тия, които сме в биткоин с повечето си пари, сме напълно защитени от действията на политици от другата страна на планетата, но тези, които не са в криптовалутите, не са в биткоин, общо взето са много силно афектирани. Ние сме афектирани, но по положителен начин. И тук, нали, съм лайкнал няколко коментара в Reddit на тема това. Нали, че $2000 стимулус чек, значи $30,000 за биткоин идва.
И тук, нали, той пич казва, не съм сигурен с тия коментари, като ги чета, общо хората какво искат да кажат, че е добра идея или че не е добра, или са саркастични, нали, да се принтират парите, или че просто е добре за крипто. И каза, нали, отговора е, нали, общо по-малко и от двете, нали, има много хора, които наистина имат нужда от пари. И $2000 за някои хора е общо нищо не е, но за някои хора това е разлика между това да си на улицата и да не си на улицата. Защото или ще успееш да платиш наема, или ще изритат. И така, само за момент. Да нещо друго халят на съм. И нали, въпросът е тук, нали, казва, както в момента, нали, има постове, че стимулус чека, който беше $1200, който беше началото на годината, нали, в момента вече струва $4000. Да, колко време, нали, ще мине преди да получат твитове и постове от рода на помните ли $2000 стимулус чека? Ако бяхте сложили в биткоин, сега щяхте да имате $4000 и нали, той пич казва, очаквам това нещо да се случи март до година. И нали, познай нали, къде отива моя и така нататък. И тук този човек каза 20x increase, това означава да имаме 10 трилиона market cap, не му се струва вероятно. Като идеята е, че нали, 20x increase от $27-8 хиляди, каквато е цената там днеска, в момента точно, това означава да стигнем цена на колко и бе, $600 хиляди близо. 550, на мен въобще не ми струва unlikely. Ама въобще, коментирал съм го много пъти, няма да се повтарям, няма да я губя времето с неща, които вече съм ви казал. Продължаваме напред с Monero. Нов софтуерен апгрейд върху Monero. Те добавиха Bulletproofs така или иначе. В момента добавят Bulletproofs Plus, които общото смаляват транзакциите. Тук нали, показва примерно с един инпут, с два инпута от 1,4 кБ, 1,33, от 1,92 кБ, 1,83, което е 6,6